убедителен успех днес? Как видяхте вие матча? Убедителен, но не бих казал, че лесен. За мен Бюро е един изключително силен отбор с отличен треньор. Просто първите 10 минути започнахме малко неубедително, сигурно. След това владеехме до края на полувремето инициативата и успяхме, нали, да вкараме тези голове. Освен това една игреда, имахме положение, което можехме да реализираме. Но като цяло второто полувреме ни липсваше така свежест, може би така и подготовката. Малкото време за подготовка не ни позволи да бъдем по-агресивни и по-динамични при второто полувреме. Но радвам се, че успяхме да спечелим така убедително и да така опровергаем хората, че ще играем приятелски матч и ще търсим седмото место, което затвърдихме така играта на нашия отбор, че играем ферплей и винаги сме играли такъв. Като че ли се поизнерви матча през второто по време, като паднаха отборите, на какво го дават? Еми отдавам и до това, че нямат сили отборите. Аз не мога да преценя, т.е. не мога да разбера, след като имаше една анкета и питаха отборите кога да започне първенството на 5 или на 12. Доколкото знам като информация, 80% и повечето отборите са искали на 12, обаче първенството започна необяснимо на мен за 5. Времето беше изключително малко и смятам, че няма отбор, който да е готов физически в началото на първенството. Какви са очакванията ви от тук до края? Все пак осигурихте си място в първата шестица? Ами очакванията ми са, играем всеки матч, търсим максимум, който може да вземем и ако сме да съкратим там дистанцията до зоната там УЕФА, ще бъде изключително щастлив. Разбира се, ще не бъде трудно, защото мачовете са по-малко. Сега 50% са по-малко от регламента, който върши, но ще направим всичко възможно и ще търсим максимум всеки един матч. Моля.